Здравейте, скъпи приятели! Днес ще отидам на една пещера, доста близка до Стара Загора. Тя е Змеевите дупки. Сега се намирам на малко разширение край главния път, откъдето започва ето този стръмен път нагоре, и който ще ни изведе до разклонение, и там ще има табела към пещерите. Има също много интересна легенда пещерите, която ще ми разкажа пред входа. Тук е кариерата. Ще се включа на разклонението да ви кажа малко повече за мястото. Тръгнах нагоре по стръмния черен път. От пътя и тук падам на една обърната табела. Вижте, пътя продължава стръмен нагоре. И там се вижда кариерата даже. Тук вижте, целите скали са в кварц. Сега ще се включа малко по-нататък. Сега, скъпи приятели, стигнах кръстовището и разклона към Змеевите дупки. Ако идвате тук, хванете десния път. Има маркировка бяло, зелено, бяло. Сега продължавам към пещерите и ще се включа на една скала да ви покажа гледките си малко. Тук навлизам пътя в гора. Изкачването, да знаете, е доста. Туристическия преход до пещерата е около 1 час. Който има по-проходим автомобил, може да се качи и с него. Но за тези, които са с леки коли, по-добре е да оставят на уширението на главния път и да тръгнат по туристическия маршрут. Сега ще включа на една панорама. Сега, скъпи приятели, качих се на тези скали до пътя там, да ви покажа. Вижте гледките. Където ви показах преди малко, на разклона, ако хванете левия път, ще се качите до кратер на вулкана, който е нагоре. Всъщност връх Бетър се казва и кратера на изцинал вулкан. Тук е кариерата. Даже работят хората вътре. Сега ще се включа на пътеката към Змеевите приятели. Стигнах разклона, където от черния път по маркировката тръгва малка пътека през горечката, която ще ме изведе пред скалния масив, в който се намират пещерите. Тази пътечка надолу малко се върви. Около 5 минути се върви, даже и по-малко. И ето тук е масива с пещерите. Приятели, ето тук са пещерите. Ето тук под тази скала са пещерите. Под ето тази скала, даже там един вход има. Но трябва стръмно да минете това стръмно спускане край скалите. Ето. И ето там е входа. Те са цяла система от входове. Над 2 входа са. На 2 пещери има. Но ето тази пътека
и изкарва при главната пещера. Ето тази. Не са дълги пещерите. И там е тук малко. Не? И там е толкова тесно. Вижте. Ще ви покажа и другите приятели. Влизам да разгледам ето тази малка пещерка. Между другото, тя е засипана с пръст и чакъл. И ето тези каменни блокове, като ето този, даже не мога целия да го хвана, толкова е голям, са падали отгоре. И ето тук има едно разклонение. Аз ще го зумна малко. Не може хубаво да се фокусира. Ето тук вътре мисля, че свършва. Сега ще ви покажа ето надолу, където има като тесняк, който тези пещери, скъпи приятели, преди 1000 години са били над 100 метра дълги, но ето там, вижте как е засипано с камъни и пръст, и като тече вода отгоре, ги свирча камъните и пръста тук надолу. Има много пещери още, ще ви ги покажа сега. Има една доста дълга с прилепи. Затова, ако искате да я видите, останете до края. Сега излизам и продължавам да търся другите ходове към пещери. Ей, тук би трябвало да има още ходове. Ой, тук мисля, че има вход. Да, те приятели. Малък вход, който и той преди много време е бил дълъг също навътре, но е засипан. Тук дървете тези го проспа. Сега продължавам да търся пещери. Много е гаден терена малко. Обратно шубрат. Ще се включа след като мина. Сега сте приятели. Отивам да разглеждам другите входове. Ето там има мисля, че вход. Отивам да видя. Сега, скъпи приятели, тук има един вход, доста мащабен, който изглежда отново засипан. Да, отново е засипан. Ще го покажа отгоре. Било е пак пещера надолу, обаче се е затворила пак от блоковете. Сега продължавам. Крива си. Сега да иде време да ви покажа дългата пещера с прилепите, в която ще се включа направо преди. Разгледах голямата пещера и както ви обещах на края на видеото, видяхте на там, че имам до голямата пещера с прилепите, която ето там. И ще вляза да ще покажа. И там.
Ето я. Скажете, ето. Това е голямата пещера. Това е пещерата с Филипите. Сега ще покажа. Ето е дълга и навътре. Те малко. Тук се приятели, ето е пещерата и там свършва. Сега продължавам да търся, да видя дали ще има някой вход, ще ви го покажа. Сега, скъпи приятели, не открих повече входове, но ако видеото ви е харесал, не забравяйте да му ударите един лайк и да се абонирате с камбанка за канала. И сега довиждане и до нови срещи!